Мъжката, брат. Мъжката. Излизало поне 1500 демека там само от тебе. Някой да ми диха глава. Абе, наточах е! Чакай, презареждам бика нашия. Абе, подскачам, презреждам и по гърбът. Оня на върха има Да, хищ. Да. И стишки съм гледал целиво, само един. Чакай, презареждам. Презреждаме лошите. Ай, момчета, че... Йохоле. Искаш ли? Имам почти подигравка нещо, да се ама. прече. Втори рунд, бе. Ми, брат, той направи 4 кила. Аз за какво да играя? Я! Бомба на аутио. Добре, обещавам, почне да си взема АВП. Сега ще, ако му и няма да си взема повече АВП. Даже другия рун ще го сменя семка. Ако Другия рун ще го сменя семка, дори да оцелея. има едно голямо малко дет цапа и мириши, брат. Няма да лъжи. Не, ще погледна, бе. Ще погледна, бе. Поиграем. Ако не искате да играете малите в 4, тръгвай си. Не работи, Няма брат. тия 4, няма да ви Чакай. Момента сама от F4. Спокойно бе. Брат, няма да си взимам АВП, окей? Обещавам. Не съм с АВП в момента, само това ще ви кажа. Едната е глупница с топ. А Как така, хедшот, бе? бе? Умра! Те що са живи? Защото Ми те бяха при мене. След като Защото бяха при мене. Май нацелих един. Да. Сега Само аз като не играя на оскоп. момче. Ага. Челото отзаде. 84. Чай да фърля едно моля на Дамян. Не може. Запазих се моли. Дамян, защо с толкова много кил ви е втори? Демиджа ми малко. Колко е крал. Аааа! Ударих та. Миро, ударих те в главата, брат! Всяка ти как те спина на главата. Абе, Симо, откъде стреля? Симо е отзад, брат. Май. Не, чакай, Симо, чакай, не бе, Симо, чакай, не бе! Не бе, Симо, защо бе? Значи ще то сработи, он не воли буде. Масимо. Дел. Али, я ще там зад вас. Да, брат. Я! Юлиан без Дали бомба. хедшот нахуй? Кото оцелех, бе? От чорта оцелен, аз не хочу да хедшот на. Какви да през молето пък ти, бе? Не бе, лош, защо бе? Не бе бомбата, by the way. Момчето един жокер на Б. И е на full HP. И двамата са на малко. А за Симеон не знам, брата на Велико е най-новата. Ще ви кажа и че общо двамата правят 100 HP, ще ви кажа само. Значи Симеон е на много. Демек е едно в едно. Може да препоръчам, че само мръднеш там. Любимия ми дуел Симо срещу Жулиен.
Ну, на вас кой? Един Кой ти излезе? зареждат. Ама чакай да се види кой е, брат. По-ми стреляш на поразия. Да, те и двамата са тук вече, брат. Ти лут ли си? Убивам те. На плюнки. Да мене не са там. Той е сам. Знае Братле, къде един ми играе само с пистолети, другия не знае къде се намира, братле. Ето го на бой. Не За там. какво говорим? Ориентира се да погледни към Уиндъл, ама. За какво? За какво Говорим, говорим? съм го оставил. Брата никой не го е ударил, бе. Не. 8 на 20. Никой не го е видял, че го удари. Реално погледнат. Аз съм на вид да се саможертвам само и само за да оставя накрая Симо и Шушо. Абе, О, пак е двама такъв там. ти, за оръжие не си ли чувал? Двама са към Б. Не, да заради тая причина. Как ти мисля главата, Телепортирам, брат. Всичко окей. бе? На миц. Абе, къде гледаш ти, бе? Какво си той мозайка? Напиш букавка, пушет! Да, братле. Аз играя с идея, той си купува само пистолети, братле. Плановите За ни какво според мен, говориш? нещо трябва да направим и там. Искам само да натиснете тап и да видите какво е грешник. И в знак отбора. Си му на първи, аз Жулиета. О, не, тук е, тук. Симо и Шушо на първо място. Не бе, никой не погледна там, бе. Да, я уча. Велико, това го видях, брат. Да, бе, Сити. За какво ме даваш Защо с съм боба? Аз последен? също мога Абе, да защо направя. продължава да се му дай първи Жулиета? Не питай, не мога да ти отговоря на този въпрос, бе. Това просто той тук няма нещо, не играта не е като хората. Чакай, защо си само пето, бе? Че в предния рунд му убих сега, бе, пето. В моят виждал гладиатор копче не си ли чувал? Може ли Бобо и Миро да умрат? За да се... Няма да е честно. Значи на си изстрел. Братле, стига бе, при условие, че аз съм 11 кила, не знам за какво ми говориш. Жулиен стана последен, ма Вие някак си изведнъж стана последен. Да. Вие като го видях, че съм първи, ние ще много се стегат. Няма да се стягат. Да, аз и като те видях, че си приимах само 200 демича. Гол! Гол! Голд. Ако. Всъщност не, бомбата не знам къде е. Абе, колко пъти трябва да го Добре, бе. обсъдя, бе? Последният 20 етап. пъти. Да мене ще пилзе, просто е плантни и той сам ще дойде. Две едно ми излизат. Както ако не си взеха си. Зика.
Зюза не. Що е, глупак? НАТО. Андрева ще един. Един сити. Не бе, Симо, не бе, надял. Чули Бягай, бе. Сити, Жужо. Сити, чули Сити. Сити или шорт? Бягай, бе, О, чакай, бягай. забравя от кой отбор сте вие. Видно Сити. Хитнате, Жужо, хитнате. Добре, вече моята връзка. При условие, че виждаш един, че има на шорта, за какво продължаваш да стоиш и да стреляш той на Сити? Ту смок. То не е да го отчера. 88 в едно, Жужо. Съм му дал, Дамян. Аз продължавам да играя само Лига. Брат Симо, как е първи, бе? Продължава да е първи. Как не мучи отгоре на това? Сипнах го. Не знам кой е тук. Пак да служи, пак е при мен. Жълте са на... Аз че бомбата ми. Слушкам патроните му. Имах един патрон. И аз не те оцелих. Въобще. Скажа, че му той само се вдига, братле. Да, пак му да не се чекаш. Да. Той ако моята хитне, ако му скочи тук изведнъж. Дамян, само леко съм го църтал по главата. Ако съм първи. Дамян съм му дал 70, на Симо 86, на другия 72. Аз на брата 14. Кют. Не, Симо, стой. Те завърнах се. Ай, ще го бъд аз. Привличам Дедос. Дамян беше в тунели. Му май се върна към бит. Кого фърде този флаш, бе? Тема попа. Дамян ти е отзад тези немчи. Поне да беше родословно да играят някой от тях с пистолети, братле. То само велико ти играят с пистолет. Другите Аз играя с оръжие, по. не говоря за тебе. Да, не знам, все още има повече демки Не, целия да, отбор. брат, играе Лига, бе. Аз Модавян? няма да играя Аз с бих- пистолет. Аз Ами бих ще играя за казал да пистолета. играе- Аз бих казал да играете без оръжие, може ли? Да, обясни. Май е нашъл. Не знам вие го по-нашъл да бичи по съм да Това е то стига, патрони няма. Тримата съм ги ударил. Не ми да, стрелетата с него дел съм. Не да знам, бе, кой знае си ли брат ми намет? Аз. Кой ще и третия мап за завършък? Вертиго. Окей.